На 4 април, добър вечер с новините на телевизия Рекординг. Бизнесът от Ивайловград гони с подписка чуждите инвеститори. Близо 60 собственици на фирми от пограничния град поискаха от кметството да не допуска други играчи на пазара, защото щели да им вземат хляба. Защо местната власт не иска инвестиция за близо 1 милион лева в община, където от години няма нито един чужд инвеститор, вижте в следващия репортаж. На този терен в село Славеево свиленградска фирма иска да строи бензиностанция. Бизнесът обещава да е печеливш, защото колонката ще бъде на метри от границата с Гърция. Решихме да направим една бензиностанция в този малко изостанал край, да създадем около 10 на 15 работни места. Разбира се, бизнесът си е бизнес. И срещнахме съпротива, може би, от група бизнесмени, които смятат, че нарушаваме тяхния бизнес. Подписката на бизнеса е вкарана в кметството и местната власт стопира инвестицията. Сред недоволните бизнесмени е и производител на гнайс, за който всеки чужд инвеститор е нежелан. Защитаваме интересите на града. Що трябва да се инвестира там от хора от Свиленград, когато нашите хора тук могат тези печалби, така грубо да се каже, да ги усвояват те. Тоест искате да ми кажете, че бизнесът разделя и владее в един град? Да, както навсякъде. В един град, в една държава, както се защитават държавни интереси, така се защитават и градски интереси. Защо? Какво лошо има в това? От кметството обаче контрират, че не само недоволството на бизнеса е причина за стопираната инвестиция за близо милион. Документите на фирмата също не били изрядни. Има подмяна на ПУПа. В един от вариантите ПУПа, който е предоставен за одобрение, е за бензиностанция, газстанция и съответно за супермаркет. След постъпили възражения се прави устна промяна на ПУПа, който е отреден за жилищно строителство, с което инвестиционното намерение конкретно се променя. До сега инвестиционното намерение за строеж на бензиностанция е разглеждано 2 пъти на експертен съвет и според главният архитект на общината всички документи на фирмата са изрядни. Твърдя, че от законова гледна точка пречки за изготвяне на комплексен проект няма, че разглежданите проекти отговарят на законовите изисквания и това е. Нежеланието на бизнеса да допусне нови играчи на местния пазар допълнително разгневи хората от малкото погранично село Славеево, за които откриването на 15 работни места означава много, тъй като тук всеки втори е безработен. Младите изчезнаха в чужбина. Останахме ние на възраст вече, дет сме. Иначе има да и висшисти и всички, обаче като няма работа, всеки изчезва. Оказа се, че това не е първият инвеститор, който от кметството прогонват. Много пъти сме поставили този въпрос да идват хора, да откриват шивашки цехове или било каквото и да било. Работа да има. Обаче явно нашия кмет от Ивайловград не ги допускаше. Защото сме засичали такъв човек. Точно от Турция, откъде беше, не знам. Искаше тук да направи нещо, обаче не го допуснаха. Дали от община Ивайловград умишлено прогонват чуждите инвеститори, можем само да гадаем. Факт е обаче, че през последните няколко години размерът на инвестициите отвън е равен на 0. Глутница, кучета, тормозят жителите в района на спортната площадка Спартак, оплакаха се потърпевши пред телевизия Рекординг. Всекидневно майки с деца и възрастни хора се страхуват да не бъдат нападнати от четириногите. Хората недоумяват как в центъра на града се разхождат толкова много кучета и никой не взима мерки за ограничаването им. Точно това гледам, че много неприятно е да има по улиците. Много е неприятно. Кучета, много е неприятно. Да, тук има детска градина, малки деца. А вас страх ли ви е? Мен много ме е страх от кучи, затова не отивам на Кенана, пеша по алеята, защото тръгват след тебе. Хората споделят, че преди години почти е нямало бездомни кучета и само собствениците на домашни животни са имали, а сега са се превърнали в напаст. Жителите на града са разделени в мнението си за това какво трябва да се прави с безпризорните кучета. Едните са за това, че трябва да бъдат затваряни в приюти, а други са още по-крайни в твърденията си. Кучета са за трепане. Това е. Няма какво друго. Каква полза от тези кучета? Живущите в района на площадката се надяват проблема да бъде решен скоро и да могат да се разхождат спокойно, без да се страхуват както за своето, така и за здравето на своите близки. От община Хасково коментираха, че в ход е изграждането на приют за четириноги, който е част от решаването на проблема. Това е щяло да стане още през миналата година, но тогавашното мнозинство в Общинския съвет не подкрепи предложението на кмета Георги Иванов, припомниха от администрацията. 40-годишен хасковлия е приет по спешност в МБАЛ с прободни рани от нож след тежко меле, разиграло се на Хасковската улица Картечар.
Пречкването станало около 20 часа с нощи. 3 души нападнали 40-годишния Хасковлиев в дома му. Причината за сварата била връзка между дъщерята на единия от побойниците и сина на пострадалия. Мъжете били разтравани след намесата на 2 полицейски патрула. 40-годишния Хасковлие е бил откаран в болница с порезни рани на главата и лявото рамо. След медицински преглед лекарите открили прободна рана в задната лява гръдна област на белия дроб с последвал плевмоторакс. Приведен е в хирургия за операция с временна опасност за живота. От първоначалните разпити на задържаните и свидетелите на скандала станало ясно, че сина на потърпевшия живее от няколко месеца с 20-годишната дъщеря на 43-годишния извършител, който не е бил съгласен с тяхната връзка. Иззете ножа, с който последният е наръгал жертвата. Образувано е досъдебно производство. Работата по случая продължава. Психолозите отбелязват днес своя професионален празник. Той е обявен за такъв през 1995 година. Буквално психология на гръцки означава наука за душата. Това е научна дисциплина, изучаваща умствените процеси и поведението на хора или животни. Основни обекти на изследване в психологията са възприятията, познавателната способност, вниманието и емоциите. От името на всички психолози искам да кажа, че работата, която ние вършим, е в името на хората. Защото ние съхраняваме душевното здраве, ако все пак те разберат каква е ползата от психолога. И наистина на този професионален празник аз искам да пожелая много здраве на всички психолози и всички, които са ползвали услугата на психолога, защото това е една наистина много нужна професия. Ние работим с душата на хората, а тя е най-ранимата и най-чувствителната. Така че нашия ден, макар и на работното място, аз всеки ден го имам като празничен. Психологията разполага с множество различни методи за изследване на човешката психика. Едни от основните са наблюдение, беседа, интервю и анкета. Ролята на психолога е да помогне на човека да излее негативизма на душевността и да превърне тези чувства в доверие, разбиране, жизненост и любов. Идват великденските празници, време подходящо за заслужена почивка в един от най-хубавите сезони от годината. Възможностите да се откъснете от всекидневната среда са многобройни. И тази година, според туроператорите, най-предпочитаните дестинации от Хасковлии за великденските празници са курортите в южните ни съседки Гърция и Турция. Сред предпочитаните маршрути са Истанбул, Солун и Метеора. Масово също така предпочитат хората да почиват най-вече да си ползват собствен превоз. Това всъщност са по-скоро почивки, не екскурзии, защото те де-факто се настаняват и си ползват вече там услугите на хотела, закуски, вечери, като вътре има празнична великденска вечеря в пакета, великденска закуска, услугите, които са спа процедурите в самия хотел и пакетите са по 3-4 нощувки. Интерес има и към туристическите дестинации в България. Предпочитани за великденските празници са хотели в Велинград, Сандански и Девин, а цените там за двойна стая варират от 200 до 300 лева. От 45 до 50 евро на човек пък излизат на ден почивките за тези предпочели слънчевите гръцки острови Халкидики и Тасос. Тази година туроператорите отчитат интерес и към по-далечни дестинации като Бразилия и Аржентина. Резервациите са за края на април. Това, което ми прави впечатление в сравнение с миналата година е, че има много по-голям брой ранни резервации за лятото. Може би защото стана ясно кога ще могат да си ползват отпуската ли, не знам каква е причината, но много повече хора се ориентират към ранни резервации и по този начин могат да си ползват и отстъпките. Колко ще ни излезе лятната почивка? Повече са резервациите, да, за Турция, Кошада, Мармарис, Бодрум. Значи, примерно, мога да кажа, че за 4-звездни, 5-звездни хотели, двойната стая за 7 нощувки и варира от, примерно, да кажем, 400-500 евро. Това е за 7 нощувки, all inclusive, с транспорт вътре всичко. Предлаганите оферти на 5-звездни хотели по курортите на Българското Черноморие са сходни с тези по цени на южните ни съседки, отчитат туроператори.
Областен информационен център Хасково проведе днес информационна среща в община Димитровград на тема популяризиране на отворени схеми по оперативните програми, съфинансирани от структурните и кохезионния фондове на Европейския съюз. На нея присъстваха представители на малките и средни предприятия в община Димитровград и специалисти от общинската администрация. Екипът на областния информационен център представи целите и дейностите по проект изграждане и функциониране на областен информационен център в община Хасково. Участниците бяха запознати с възможностите за кандидатстване по оперативна програма конкурентоспособност чрез отворените схеми, развитие на стартиращи иновативни предприятия чрез подкрепа за внедряване на иновативни продукти, процеси и услуги и подкрепа за развитието на клъстерите в България. Представена бе инициативата Джерами като един нов начин за усвояване на структурните фондове на Европейския съюз за насърчаване на достъпа до финансиране на малките и средни предприятия чрез инструменти за финансов инженеринг. Оперативна програма развитие на човешките ресурси бе презентирана чрез схема за представяне на безвъзмездна финансова помощ, квалификационни услуги и насърчаване на заетостта и квалификационни услуги и обучение за заети лица фаза 3. И по двете схеми договарящ орган е Агенцията по заетостта. 24-годишен французин, запленен от красотите на България, обикаля от град на град със своето колело. Младият пътешественик е впечатлен най-много от добротата на хората. Бруно е завършил икономика във Франция, но решава да обикаля света, за да опознае различните народи и култури. Единственият му приятел е неговото колело. Здрасти, Рекординг ТВ. Приятно ми е. Как се казваш? Казвам се Бруно. И аз съм француз, далеко от Париж. Аз съм 24 години. Преди 2 години Бруно е работил за кратко във френското посолство в София. Това е причината да знае малко български. Странната форма на колелото обяснява с това, че за дълъг път е много по-удобно. След като опознае Хасково, ентусиастът ще замине за Стара Загора, после за Велико Търново. До скоро виждане! Хайде, бай-бай! Така завършва емисията ни днес. Новините на телевизия Рекординг гледайте и на нашия интернет сайт. Благодарим ви, че бяхме заедно. Приятна вечер!